Гледка. И хора, тя страда, че не си взела втората вода. Аз не съм си взела и първа вода. Съжалявам, ма не съжалявам. Неко че им става лошо, какви неща си позволя. Докато някои нямат книжки, други имат коли. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Отиваме към хотела пеша, а пък багажа ни е в жената. Така, започваме с туалетната, която е пократителна. Върши работа. Ето така, добре. Имаме някакви неща, имаме... Ужас, това не трябва да се вижда от хората. Това е огледалото. Има още много голямо огледало за снимки. Искаш ли сандвич? Дали трябва да хоризонтал обед? Аз за малко. Добре. Тук имаме телевизор, който има в хотел Трансилвания с мини сушуар. И това е едното легло, това е другото. Какво правиш ти? Ти се виждаш. Аз мисля, че снима снимка. Не, влог правя. Здравейте, влог. Вижте, времето е много хубаво. Сега имаше по-добре. Добре, нали? Алекса! Че е забавно! Цял ден! Окей. Какво става? Исках и така да направя, обаче направих само и така. Значи, сега приятели отиваме до Lidl. Да сме пазарини! Ей! Взема презерватив за Ники и Андрей. Да, и на мене Митко ми е обещал. За Ники и Андрей ще взема. Мене Митко ми е обещал да ме спонсорира. Хора, не взех Ферарито на тата и заради това сме тук. И заради това носим. Мисля, че забравихме някакви неща. Да, доста. Взехме хляб. Оле, много сте сладки! И залеза! Не, няма никакво. Залеза! Няма никакво залеза, човек. И да. Залеза на там дори. Ей! Много сме сладки. Да, сега ям сандвич от мама, който е много вкусен. Алекса яде пудинг. Втори пудинг яде това момиче. Майка, ако беше тук. Ето го баща ми. Идва да ме вземат, идва да ме вземат. Ти бе, казах по-спокойно, по-полека, че събира погледите. Не с приятел човек. И да ми се смеят, и да не ми се смеят, могат само да завиждат. Има аптека, която се казва Галантус. Проект Галантус. И в другата стая бяха надули класическа музика. Да, и Андрей играеше ключек на класическа музика. Не, аз не мисля. Верно, защо хората не играят ключици на класическа музика? И Бетовен и Андрей почнаха. И то цигулка, симфония 9-та и там друг върти. Че ли пуснете ли? Здравейте, хора! Забравих си телефона. Мале, колко е хубава камерата на тъмно, леле! Забравих си телефона в хотела и сега съм без телефон и абстрям. Тук Генга седи и нищо не прави. Малко за влога. Какво става, Алекса? Дай! Спокойно, бе! Помним си, че друго викаше жена ти тая нощ. Значи часът е... Ох, нямам представа колко часа. Ма сигурно 1:30. Другите са на терасата и нещо си говорят. Играхме на ChatGPT, ни задаваше въпроси и ние отговаряхме. Скандалисимо. Не знам, беше малко... I don't know. Значи аз сега се сайт-квестнах. Хора, фомото ми. Аз в момента избягах от всички. И съм сама в стаята. И тук е студена и съм се завила, защото е мега студена. И сега ще се облека свичер и отивам там. И ще си сипя малко, за да се поуспокоя. И не, че нещо е станало, но да си бъда файн, да си бъда добре. И това е. А ще хода да пия малко. Айде, супер. Добре, готови ли сте? Браво. Ники! Никога не навлизаш в насрещата. Значи тук сме с The Gang. Това е. Чакаме момчета да се правят нашите принцеси. И те не че са тръгнали да се правят всъщност. И отиваме на плажа. Но има червен флаг, така че няма да влизаме във водата. Моля! Хора!
гадна от Бога. Здравей, хора! Да, Бог е, да. Ние се взехме малко картофи и аз се фурим. Не знам какво. Като скъде. Мириша много. И... значи планът е, че сега отиваме на ресторант и след ресторанта ще ходим на дискотека. И дискотеката ще ни бъде от 12:30, примерно. Ще кажа нещо много. О, вижте колко сладка. Емчето изгоря обаче много. Да. Защото това се вижда. Това е първото нещо, което виждаш. Прекрасно. Да, невероятно. Много сме сладки, уникални отново. Момчетата също са ни много сладки. Да се знае. Колко са хубави. Сладите, много ги обичам. Мале! Да, хора, нагласих се с токчета. Виждате ли? Да, аутфит. Не знам дали виждате. О май гад. Не, много добър, защото 05, много добър ангъл. Аз и емчето, тя ми е мусна от отборка, както винаги. В ресторант. Вижте колко бюти. Искам да го завъртиш като пералня. Искам да го ползвам за възглавница на спалня. Suddenly the universe doesn't matter. Real. He holds me in his big arms, drunk and I am seeing stars. This is all I think of. Защото ли мен песня? Някакво остане. Защото той обича в насред. Той обича там да кара. Ужас. Значи, приятели, все пак отиваме на дискотека. Все пак да не ни пуснат, че ме мързи. На Калипсо да изсед. Ще бъде яко да изсед. Ще бъде бомба, ще бъде грамеж да изсед. Как се чувствате? От 1 до 10. Аз сме тръгнали на дискотека. Ще тръгнахме да се прибираме, обаче по пътя на връщане се разминахме с Диора и Найка и сега вече решихме да се върнем пак да чакаме опашка за дискотека. И чухме... Да, и при тях отиваме. И не ни се ходеше и спахме правилно опашката и сега вече чухме как. Чухме каквото чухме от някаква кола. Окей, спотнат в моя влог. Yes, бе. Пак чакаме на опашка. Всеки ден. Стигнахме. Мерси да ми е друг. Кайт баре. Ура! Малко е антигърмеж. Малко не нике. Доста. Да, разкажи. За рандъма. Дай ти разкажи. Някакъв рандъм дойде да каже на Емчето Ебала, задето пие вода на БКС. Хидратираме се. Опа! Хваната в крачка. Опа! А Литъл Дъски научи, това е чиста водка. Не по-добре от кутията, не. Да те бъде от кутията.
Утре правим бал. Вече съм лоуки цъкната и ми е много добре. Стоян ме черпи шот и сега чакаме издръва. Yes, бе! Тръгваме си! И значи хора, ние сме в бял, защото който да се бял и познайте какво стана тази вечер? Нищо! Никой с нищо. Мале, как може такова нещо, бе, човек? Значи, апдейт, хора. Апдейта е... Те продължават да се строят замъка. Вече гледайте колко готини им стана. Аз се зарових. Това е апдейта. В момента това правим. Другите продължават да правят с... И да... Това е. Ние сме просто деца. Стойте, звъня на... Ало! Ехо! Дай мене момento. На мен. Чакай. Мисля, че може да пуснем вентилация от телефона. Хора, познайте! Приключението продължава. Не извъкнахме се. Пак се съм свила. Защото беше... Ето, това нямаше да помогне. Ако ни е много студено, Това нямаше да помогне. станахме такива гъстички. А би си е гол. Опасно близко. Наистина станахме опасно близки. Това нямаше да помогне. Малко ще да ни разхлади. От YouTube ли? Да. Да. Звук на Звук климатик. на климатик, да, ще да Да, помогне, ама да. заради това нямах интернет. Да, ние нямахме обхват. Ама джойнт няма да вземем. Хора, мале да съм хубава. Та, сега съм на сайт, кое е с Стоянски генг и Габи каза, че отива да прибира Никалаудиан и Мила и Лея. Андро е буден и всички са будни. 6 часа. Не съм... Излязох 2:30. Хора, walk of shame, highway to hell. Шефката си тръгва. Габи вече си тръгна. Сега е тя, после се стане всички други. Без Андро. Андро само става, хора, остава се зопъл. Защото ще ходи при някакъв негов генг и мама и папа ще го вземат после. Това е. Ще кажеш ли нещо? Там садо. Но все пак беше много яко. Оцени го от 1 до 7. От 1 до 7? Да. Това е моята скала. 6. Релей, добре, одобрявам. Ами това е. Аз се 2-3 пътя, Това искам, това ще бъде с главни букви. Значи би си изяде бургера, а сега сме в Бургас, отиваме на някакъв нон-стоп. Това влак сме. Видяхме Гри-Гри и там The Gang. Хора, ще ям паста Боровец. Това е insane. Боровец е? Така е. Yes, бе. Хора, всички се прибраха, изпратихме се и това е края на влога. Чакам тата да ме вземе и това е. I hope you enjoyed because I know I did. И чуваме с после. Хайде всички! Който е последен е лайно! Хайде всички! Хайде всички! Хайде всички! Хайде всички! Хайде всички! Последният на сезон е лайно!